отбора на Нефтохимик Бургас. Много добре, с едно закосване Станимир Димитров там. Чудесно центриране, но няма кой да засече топката там, който я бие високо във въздуха. Станимир Димитров смени крилата от дясното крило на ямбулската атака, мина на лявото. Не лошо като да. Отново владеят игровата инициатива ямбулските футболисти. Няма засада. Чудесно там! Е, трябваше да затваря Баев. Трябваше да затваря. Много работоспособен е играч с номер 8 от ямбулския отбор. Успя там да открадне топката. Пас към Гончев. Голова ситуация и гол! 2-0! Чудесно изиграва! Гончев го преследва. Добър финт на Филипов там. Станимир Димитров открадна топката. Има място пред него. Трябваше да използва коридора. Смени посоката. Много хубав пас към Баев. И отлична атака. Отлична атака. Вратарят пипна. Закачи топката вратарят. Станимир Димитров избяга от опеката на съперник. Гол! 2-0! Марко Марков. Няма топци, за да изнесат топката в полето на съперник. Станимир Димитров открадна топката и вкарва петия гол. Станимир Димитров. Пети гол.